Този букет цветя е за теб. За всички баби, които сега гледат това видео и се усмихват, докато четат тези думи. Здравето е най-големият дар, който ни дава Бог. Нека Господ нежно държи ръката ти, пази всяка твоя стъпка и изпълва сърцето ти с мир и радост. Нека в дома ти винаги царуват любов и съгласие. Нека децата и внуците ти бъдат под закрилата на Господа. Нека болка, болести, тъга и война никога да не докоснат теб и семейството ти. Ти винаги си под Неговата любов и никога няма да изгубиш надежда. Нека топлината на семейството и приятелството те огръща всеки ден, а твоята усмивка и доброта да разцъфтяват като пролетни цветя, озарявайки всички около теб. Ако тази молитва ти харесва, напиши Амин. Нека всяка баба почувства в тези искрени думи топлина и вяра.